Legendary карта, секунда, като записваме. Тук да скриншотна. Падна ми се епи карта. Падна ми се епи карта и то докато рекордвам. More button to capture. Уникална тази да разбираш, просто лекто се разбираш. Ууу, това е трябва да се разбираш. Ето е на телефон, много се не Ей, дъмбелите, човек, дъмбелите я поръчвам. Човек, ми се чуя, колко да си поръчам бих това имаме, не си поръча, добре. Или хитсо, че не е голям човек. Ти си ела джела? Я си ела джела, по принцип, човек, но не знам, че... Сто, ела, ела, добре, ела, ела, добре, ела, добре, да, прилепнало, да. Да, да, ело е моя размер.